Може ли да върнем времето назад? Може ли да възстановим младостта? С хормоналните промени, които идват с възрастта, кожата изтънява, става крехка, с видими бръчки. Неограниченият младежки потенциал на вашите гени е закодиран в 3 гена на красотата Beauty Genes. Учените изследваха повече от 30 000 гена и откриха 3-те най-важни за поддържане младостта на вашата кожа. След почти десетилетие задълбочени изследвания, те откриха генистеинът от соя, мощен нутриент за борба с бръчките, който реактивира и събужда вашите гени на красотата. Новата серия Спри времето Skin Genist събужда гените на красотата в кожата ви, за да отговори на всички нужди на зрялата кожа. Кожата ви изглежда до 8 години по-млада. Спри времето.